какво са Flower, Devil и левитиращите пръчки и как да започнем да играем с тях. Едни от любимите ми двигателни игри, защото много бързо се хващат от всеки начинаещ и бързо се прогресира също така. Така че започвам с леви стика. Това е проста пръчица, която е хваната с връвчица в средата и целта ѝ е да правим ето такива готини трикове. Като колкото повече тренираме, толкова по-готино изглежда за окото и съответно движенията стават по-изчистени. Има възможност да се направи по-дълга връвчица и съответно левитиращата пръчка да е много по-надалече от тялото. Също е много впечатляващо, когато се играе по този начин. Flower и Devil Stick попадат в една и съща категория, като Flower Stick е малко по-лекичък, малко по-малък и доста по-лесен за начинаещите. Това е малко по-тежко, малко по-голямо и трябва да си много категоричен в самите движения. Как да започнем с Flower Stick? Имаме два основни метода, по които начинаещите да го научат по-бързо. Винаги, тъй като са гумени пръчките, винаги се опитваме да се целим след средата. И идеята е да усетим сцеплението между двете пръчки и отдолу, лека по лека, да направим първото движение. Оттам нататък триковете са безкрайни. Смяна на посоките, на направленията, с една ръка. Flower Stick, между другото, всъщност първия ми Devil Stick, първо хванах от тези пръчки, беше още преди да започна да играя кендала, така че от много време се занимавам и са ми много любима игра на умения. Flower Stick има тези реснички, които помагат на начинаещия да направи първите си опити и много по-лесно, както и за някои от триковете, които са като въртене, всъщност самата пръчка остава тук и много по-лесно може да се свикне да се правят тези трикове. Така че Flower Stick е малко по-лесния вариант. Подготвил съм ви два видеоканала, които наскоро открих и в които може да намерите много готини видеоуроци, така че ще ги постна под видеото в YouTube. Единият канал се казва Extremestics и има много добри видеоуроци за Flower и Devil стикове. Може да го последвате и да научите много трикове с тях. За леви стика препоръчвам Sacred Flow Art, Latin Fire Props. Има цяла плейлиста с уроци за леви стиковете. Идват в различни цветове. Имаме неоновата серия, както и тези с шарките. Леви стиковете идват дори има такива, които са фосфорни, леко сияят вечер, ако се играе с тях. Devil стиковете също идват в тези шарени цветове. Всичко е в категория Flower, Devil и леви стикове в сайта ни. Така че още едно двигателно предложение. Супер готини занимавки са, защото използваме двете ръце. И съответно подобряваме координацията и на двете ръце. И е готино, защото бързо се изпада в този флоу, който търсим, или постоянното движение. И съответно всеки може да сложи слушалките и да се забавлява. Това е от мен. Поздрави! Ако има Flow и Devil Stick и Flower Stick артисти, да ни тагнат в някое готино видео. Чао!